започваме. Името ти Мартин Христов ли е? Да. Мъж ли си? Надявам се. Да или не? Да. На 25 години ли си? Да. Баща ти Кирил Христов измамник ли беше? Не. Не искам повече. Това е за последно. И мен ли я подказа така? Сега вече за последно. Вземаме парите и заминаваме за Рио. Аре, бе, Марто, това не е кражба. Един ден ще им ги върнем. Помагал ли си на баща си в оверите? Не. Те го остава само за 10 минути. Ела. Ама, господине, аз не ви познавам. Как да не се познаваме? Митко от цеха долу. Влизаме. Ама кога ще си го вземете? 10 минути и се връща. Ей, момче, какво ти стана, бе? Ей, чакай, сега ще извикам сестрата. Парите. Обичаш ли животни? Да. Страх ли те от кучета? Не. Аре, идвай, бе. Чуш ли котка, ами идвай тук. Аре, идвай, бе! Аре, идвай, бе! Аре, бе, шубе. Аре, идвай, бе! Виждаш ли се често с баща си? Да. Като малък от ролите. Не. Страхливец. Не съм страхливец. Вярно ли е, че си бил в изправителен дом? Не. Древен, стига ли ти толкова тук? Хайде отиваш в спортното. Хайде, удари! Удари, бе! Удари! Горе! Долу! Още по-силно, бе! Пъзно тикъв! Виги краката! Удари! Удари! Дай! Дай!
Тише! Дай! Удар! Треньора каза, че си най-добрия. Така е. Още ли искаш да станеш полицай? Решил съм го. Имаме точното момче. В момента е във Франция, учи в школата. Ще му трябват няколко години и го вкарваме. L'agent secret doit être une autre personne 24 heures par jour. Истина ли е, че във Франция си бил сутеньор? Да. L'un de ces hommes est un agent. Lequel, d'après vous? Exactement. Personne ne peut le dire. Vous devrez vous dissimuler même si vous êtes seul à la maison, même quand vous rêvez. Добре дошъл. Добре заваря. И сега какво? Ще се наложи да влезеш в затвора. Искам да говориш като тях. Искам да се биеш като тях. Да живееш като тях. Сега ти трябва ново, чисто минало. Сбивания, грабежи. Ай, какво става? Какво съм накраде и сега ще мръкна. Братленце, роб съм ти. Косъм бях. Последен въпрос. Сътрудничиш ли на полицията? Не. Сътрудничиш ли на ГДБОП? Не. Браво, Шмекер. Мраза да ми наричаш така. 10 лъжи и полиграфа не хвана нито една. Добре. Лесното мина. Готов си за внедряване. За кого ты работаешь, пидорас? Скажи! Това е 10 години труд. Всичко за Джаро и неговата групировка. Някои от нещата знам само аз. Колко са големи? Не знам какво знаеш за мафията в България. Отдавна вече нямат общо ядро. Това са малки групи. Пръснати из страната, стегнати. Вече няма групировки като ВССИК.
Близнаците го доведох. Какво ще го правим? Ми да отива. О, Чоле! Здрасти! Сядай! Травята, човек. Най-красивата опера на Вереси. Джаро, съжалявам, няма да се повтори. Имам нужда от малко време. Виж ли ги ти ябълки, човек? В света има 7500 вида ябълкови дръвчета. И само 100 сорта от тях стават за ядене. 100 сорта, чоле. 1,33%. При хората е много по-зле. От 7 милиарда ставаме само 100. Джаро, знам, че те разочарова. Дай ми втори шанс, моля те. Що трепереш? Страх ли те? Чоле, аз изрод ли съм? Някога съм се отнасял лошо с тебе. Шефе, не исках да прецакам нещата. Просто искам последен шанс. Прецакам нещата. И на всеки може да се случи. Дадах ти задача и издъни се. Сега, верен си ми. Ако ти дам друга задача, ще внимаваш повече, нали? Разбира се, шеф. Добре, бе. Отивате с близнаци сега да вземете едни кинти в Боровец. Няма да има абсолютно никакви проблеми. Естествено, че няма да има проблеми, човек. Няма тук. Нещо напредък не си виждаш. Що да си починеш 2-3 дена в планината? Няма ти покарай малко ски. Викни си мацки. Аз черпя. А след това, като се прибереш, си приказвам, нали? Шефе, направо не знам какво да кажа. Ама само не дай нищо да казваш, моля ти се. Айде, бягайте, че имам да готвя. Снимката е от 89-та. Тук е още Ченге. Свръхинтелигентен. Единственият жив мафиот над 50. Никой не знае мястото и часа на срещите. Не разговаря по телефона. Не се знае дори в коя кола ще се качи. С шиптерите какво стана? Как се движат нещата по бартера? Всичко е точно. Точно. На какви пари ги смятаме? Ще станат ли на 5 към 1? 50 наши кила за 10. И ти доволен ли си така? Мисля, че ще клекнете на 4 към. Кафявото е хубаво към 70% чисто. Всичко окей. Щом ти си доволен? И аз съм доволен. Този е специален. Иво, дясната ръка на Джаро. Единственият, на когото има пълно доверие. Върти почти целия му бизнес. Освен това казва, че е луд. С него трябва да внимаваш. Хората, с които се е срещал,
Имат белези за цял живот. Докъде мога да стигна, ако се наложи? Може да правиш всичко. Без да убиваш. Тук добре? Идеално. Пич, по едно време си викам, а ребата до тук беха. А тук гледай какво стана. И мацки, партите. Ей, това е парчето на Джаро. Страшно. Айде, пуши по една цигарна. Ти нормален ли си, бе? Погледни какъв климче навън. Айде, мрази да пуши само, айде. Къде е колата? Тук, на 20 на минути. Ти тъп ли си? Защо не каза да спрем по-близо? Ма на мен наистина ми се пикаеше, бе. Ти си много тъп, бате. Готина колекция. Сега ще ти стане интересно. Това са близнаците. Тишо и Ники. Те са хирурзи. Чупят ръце, режат уши, всичко с особена прецизност. Тези са по преговорите. Много верни хора. Освен сделки, изпълняват и мокри поръчки. Мой човек, Косама. Винаги се разминава на Косама. Задача номер 1. Навърти се около Косама. Копеле! Косам. Чух си навън и само чаках да ми цъфнеш. Загладил си гледам. Просперирам, бат. И се издигаме ски. Какво е това, бе? С това много грешно си не си отнесъл топките. Ти за моите топки не бе да грижи. Кажи ти, направи ли някоя дива и щастлива? Откакто съм на въздух, не съм се спрял. Ей, машина! Супер! Нали за това живеем? Да. Стипендия като от затвора нещо привършва. При тебе нещо? Няма, бат. Криза. Нещо древно. Да разцъкам. Шеф се затворил. Не иска никакви нови. Стига, де. Знаеш, ако изкочи нещо, ти си първи, за който се сети. Спокойно. Ти лут ли си, бе? За цяла седмица. Бате, това е пълен брак. Искаш ли да ти я пусна? На промоции. За такива работи не почна. А с другото да не ме забравиш. Цялата държава за теб знаем само аз и съдята, който подписа. А ако те уволнят? Мене ли?
Аз съм вече. Знаеш колко министри съм сменил. Добре, ако се случи нещо с тебе. Досието ти ще наследи някой друг. И мисията продължава. Но ако те разкрият... Няма ме разкрият. Аз съм най-добрия. Имаш още за четене. От тук нататък разреждаме личните контакти. Ползвай този GSM. И запомни, нямаш приятели. Ти си абсолютно сам. Може да си поръчваш проститутки или да се срещаш с дилъри, ако смяташ, че това помага за имиджа ти. Шмекер? Ако ме издъниш, ще те убия. Имаме информация за Тоджаров. Каква? Подготвят сделка с някакви шиптери, ще разменят наркотици. Кога и къде? Не е ясно, информатора само това е чул. И какво ме занимаваш? Сделки правят денонощно, не знаеш? Да, но ще ги прецакат. Кого? Говори по-ясно. Шиптерите ще прецакат Тоджаров. Научна фантастика. Дай, ще погледна. Тодоров? Да. Нещо да ми съобщиш? Не. Пак не. Бягай за кафе тогава. Той ще го гърчи, докато не напусне сам. Парашутист пробит. Какво като баща му е генерал? Ти докъде стигна? Още се занимавам с казиното в Люлин. Почти съм убеден, че Тоджаров пере там. Няма клиенти, оборот голям. Действай нататък. При тебе нещо ново? Скука. До вечера 10 на нашето място. Ще извикам полиция. Не искам полиция. Моля те, не трябва. Можеш ли да станеш? Яко местенце. Нищо особено.
Убийцата икономът, тя му е дъщеря. Кой беше той? Един приятел. Би го на шах и той сега си го връща. Ще се оправи. Как се казваш? Катя. И звук. Знам, че няма къде да отидеш, но утре до 8 трябва да си тръгнал. Какво стана? Засякох момчетата и трябваше да се помотая с тях. Значи аз седя и се чудя дали си жив, а той се мотае. Интегрирам се. Вдигай се и те чакам. Сега ли? Сега, на второто място. Албански разговорник. Ще ти потрябва, осигурил съм ти пътека. Разбрахме, че Джаро е решил да търгува с някакви шиптари. И какво да го учи целия ли? Научи само псовните. Супер. Обясни повече. Ами ще разменят амфетамини за хероин. И? Има шанс да се намесиш. Кукурец. Естие от кълцани вътрешности. Слушай ме внимателно.
Телефон. Другия ще се. Глей. В Бразилия клонират органи. Ще ходя си купа един дроп. Както си тръгнал, хой си вземи един мозък да си имаш. Хуморист. Искаш ли ти взема едни зъбки на тебе, а? Да си имаш. Елате вие за малко. Бате, нямам оферта за теб. Имате проблем с шиптерите. Не знам за какво говориш. Търсят снайперист. Вчера са довели 2 сърби. Нещо неясно. Мартич, това са пълни глупости. Никой няма да се пробва на Джаро. Аз за теб се притесних. Чакай. Ти сигурен си? Има ли друг Джаро? Бате, ако само нещо не си разбрал, ще ни се разкаже играта. Ало, стигна ли? Да. Виждаш ли лодката? Да, пред мен е. Слушай ме сега внимателно. Ако всичко е наред, казваш играем. Ако имам проблем, кажеш всичко окей. Запомня ли? Да, разбрахме се. Ще ме търсиш на този GSM. Добре. Аз отивам с близнаците. Ако не дойдем до 20 минути, влизате. Това не е верно. Те са влезли. Какво става? Не е важно какво става, пич. Важно е, че става сега. Знаеш ли къде? Идвай, идвай! Кати уйни. Ени мени, дай да видим стоката. Како е? Добро е. Зави ми го за вкъщи. Какво става? Играем. Значи, готови. Всичко е наред. Пали бързо, вътре има засада. Какъв е това? То с нас спокойно. Пали! Назад, докато Ива не каже, не мърдам от тук. Кока, ако веднага не влезем, ще стане страшно. Ясно ли ти?
Косъм бехме, брато, ама нема така тръпка. Бек, бек! Косъм е и за вестник. Ежедневник спортен. Каква ти е играта над тебе? Няма игра. Откъде знаеш за албанците? Чух. Това вместо Мерсилие. Пак те питам. Каква ти е играта? Казах ти вече няма игра. Просто искам да работя за вас. Малко сме нагли, а? Ти си сериозен, аз съм сериозен. Какъв е проблем? Що не си работиш за албанците? Щото вълнят. Други въпроси? Що така не ми харесваш? Що така нещо не ми харесваш, бе? Изчезвай. Не искам кинти. Искам нещо сериозно. За постоянно. Навъртай се, мога да изкочи нещо. Тук съм. И ще чакам. Сядай тук. Къв е то? Лежахме заедно. Луд. Точен ли? Иво, така го бех закъсал в панделката, че ако не беше той... Косъм. Не ми се прави на умен. Не знаеш, ако това ме издъни, кой ще го отнесе? Няма начин. Залагам си главата. Дай ми вестата. Кажи, какво да го правим? Ти за какво си? Дали ти решаваш? Провери го, не е зле. Сводник е бил в Тулуза, оттам го депортират, тук кражби на коли. По боища в затвора се е изявявал. Само пуснах опашка да видим. Защо не го вземеш? Не се оплакваш, че нямаш хора. Ей ти го. Готов, обучен. Нещо ми е прекалено идеален, да не се окаже уше после. Или те е страга на те за Сенчи, Майя. Глупости. Като подарък ми е то, Мартин, разбираш ли? Не вярвам в такива подаръци. Нали знаеш, че спешно ни трябва човек? След като Чолев ни напусна така внезапно. Едно чао не каза. Възпитание е. Нещо друго за... Мартин. Мартин. И баща му е бил в затвора няколко пъти. Майка няма, в Тевело е бил, оттам спортното с бокс, като по поръчка. С бокс. Виж, каква ситуация работи. Емиграция, демографска криза. Писнаме от близнаци, чолите, маймуни, косми и прочие. Иво, искам хора са къла, нали? Прав си. Трябва да си върнем жеста на шиптерите, нали? Имам вече няколко идеи. Ти реши как.
Но искам после да се носят легенди. Няма и гриш. Казвай. 10 дена не са ме търсили. Спокойно. Сигурно те проучват. Постоянно съм с опашка. Ще се обадят. А ако са се отказали, мисля да се обадя на Косъм. Не. Следващия ход трябва да е техен. Марто! Чакай малко. Главен съм. Много впечатляващо досие. Само 10 страници за Франция. Добре, да освен с момичета, с друго занимава ли се там? Стритекът. Коли, курви, кредитни карти. Леле, ме. Добре, да ако сега ти докарам две проститутки от Тулуза, ще познаят. Извързани очи ще ме познаят. Още ли си без работа? Да. Хубаво. Ще закарате един пакет с Косъм. Той знае подробности. Искам да видя как действаш. Добре. Да не ни издъниш. Кога ми от този нож? Какво носим? Херц. Какво е това място? Това ще ти трябва ли? Поне да бяхте дали на мен. И тебе не ти трябва. Ти сега само гледай с очи. Що ми се обадихте толкова късно? Иво е луд. И в гащите ще ти бръкне заяви, че си окей. Така приказката ме не се стяги. Между нас пеперутки няма. Сей тук ще фърва на око. Това ти без тока! Това ти без тока, брат! Това ти без тока! Моя. Това ти без тока, брат! Моя е. Ей, за стока. Традра. Това ти без тока. За кого ти работаеш? Скажи! Казах. Мое. Това ти без тока, брат! Това Честито, назначен си. Какъв е този телефон? На никой не звъниш, никой не ти звъни.
Копале, сори. Айде! Дигам тост за яките пичове. Кукла, много ми хубавеш нещо. Не ми се връзваш с обстановка. Да не минеш по левия шпонт, а? Що бе? Нека дигне малко нивото около мен, само изроди. Ти какво работи в Франция? Барбион. Как? Барби? Барбион. Сводник. Абе, тия французи педали ли се раждат? Езика им педалски, държавата им педалски, сводниците им те ли са педали? Аз си мислих, че Близнака е палячето на групата, ама май се оказа ти. Верно. Какво, ти ли ме блъска в бараката, а? А що, какво? Не ти харесва? Искаш още? Искаш да я пробваш още? Искаш да я пробваш? Като не съм връзнан, ти е малко трудно, а? Никога повече не посягай на някой от момчетата, разбрали? Стига, бе. С теквит. Не си кофти. Здраво удариш. Какво става? Ще пиеме ли? Айде здраво. Що забавиха толкова тази експертиза? Виж последната страница. Самоубийство. Държал е пистолета с дясна ръка, няма други отпечатъци по оръжието. Виждам. И той е Чолев, голям акробат. Защо? Ъгъл е невъзможен. Трябва да е държал ръката си ето така. Балистичната експертиза. Така го отписват. Самоубийство. Кой излиза? Джаро се е трупове, ние чистим след него. Абе, Попов, и ти искаш да вкараш човек вътре. Кой ще влезе вътре? Някой като този. Самоубиец. Пичове, гледали сте култовия филм на Тарантино "Кучета в резерв"? Там шибания мистер Браун разказа как Мадона е написала песента си "Ляка Върджин". Кой е та? Разбрах, че вече е с нас. Не се знае до кога. И той е черен, огромен, потен тунел копач я хваща. Копеле. Не си го помисля, шефе. И какво викаш за тунел копача?